така че нека да започваме. Извинявам се за вчерашния клип на Monstrum, просто нямах време. Казах го в клипа. Мисля да опитаме два пъти да мине втората нощ. Но ако не успеем на двата пъти, няма по-много повече. Кухнята има само аудио. Това означава, че можем да гледаме там. Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day 2, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your door. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for a long period of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Oh my god. Как ще ми изкарате ангелите, дори да има връзка? Това чика ли е? Или онзи път си? О, не. Не трябва врата тук. По-точно трябва, ли? Трябва само ще трябва тук. Чиката е тук. Онзи мръсник го няма. Къде си мръсник по-белен? Тук ли си? Само 2 часа. Гледаме повече от тук, защото учиката е тук както е. О, не! Я ви ми да отбързаха тук. Не разбързаме, защото на тази камера просто о, не! Баси. Добре, хора. Запазим спокойствие, имаме доста енергия. Тук ли си още? Аз не се махнал, но Там тилира. Как те изучита? Там тилира. Пака ли си тук? Какво трябва да правя? Тук да съм махнал, ли? Или тук? Значи то го затваряме и гледаме само от тази страна. Там тирираме къде. Хапнаха ми камерите. Няма да тирираме. Само 3 часа и имаме
Добиваш се ли тук тази чика? Така, отваряме вратата. Светите на опита. Така. Ей, тук нашия приятел Зайо Байо. Значи Зайко е на тука. На втората. Тука махна ли се? Още си тук. 30% батерия ще успеем. Сега ще стои така. Вече имаме 29% батерия, тъй като чиката още не се е махнал. Там ти вижте го къде е дядното копра. Видяхте ли дом? Точката го няма, перфектно. Май, тапиш ли с мене? Тук нали толкова много? Не. Еми, пак на към камерите трябва да подам. Не ще гледам на курчика. Айде, готови да се води. Чиката ги няма. Няма да така. Там не е толкова страшна, колкото ми е забавна. Ама джъмпскейровете са много яки. Там 5% батерия е башки сме. Едното е изкупило мъсник. Тук е. И добре хора, не минахме. Тук даже май 5 часа не стана. Ето го сега. Слушайте яката песничка. Там-там-тарам. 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 Да-да-дам. Добре, това ми изкара ангелите. Ах ли се. Game over. Вижте му кото. Баси. Мече. И успях хора. Още един опит. За сега казвам, ще правя по 2 опита на клип. Дайма да успеем да минеме следващия клип. Или пък може и в този. С този втори опит. Ако успеем да минем втората нощ, ще бъда много крут себе си. На компютъра е доста трудна играта. Отколкото на телефона, на телефона е по-лесно. Сега няма хабим батерия, ще изчакаме към 1 часа. И тогава вече ще почнем да работим. Вижте, аз не правя нищо. И вече имам 57 скоро. Вече сигурно още 1 литра. Ето 96%. Много ме киф тази песен, ще се сватиля да тръгвам. 12 часа през нощта. Нощ, втора. И Зайчо вече тръгна его и се опитва краса. Джъмскейр
стикера на зайка най-много ме плаши. Преди не ме ти плаши толкова чиката и тюфи изобщо. О, мага. Ето, вече бе. Леле. Помогах. Изтио тъпчиха на това. Преди много батерии изгубих за чиката, той сега колко 15 минути. Къде си мръсно зайче? Как си приятел, привет? Там тирирам, там. Там тирирам, там. Аха, и аз не мога да там тирирам, там. Много си красив, брат. Вижте какъв е невинен, а като изкочи пред носа и просто изкара ангели. О, слава на Бога, че да остане тръгна. Видяхте го. Прекрасното изрече. Значи, докато това е там, то е там. Да. Разбрахме цялата система. Сега ще пести батерия по-на, тъй като няма много. Няма много. Не е тука. Кой става тука? Бах се заръкава. Не е тука. Чиката е тръгнала. Аз плява, изобщо не се отгои. Така да отнесам само плява и ще да се отгои. Отясно са нула. Скочам като... Какво става тук, е? Те животинки са баси хакерите. Зайчо, намерих ли те? Ще станеш ти на хубав урис. Аз това знам. Ще станеш на хубав урис. Мръсник. Съм ръднали. Пестим батерия, хора. Пестим батерия. Тук преди видяхте 30 на 0 за секунди. Не секунди ви за 2-3 минути. Не сме издържали повече. 3 часа. Аре, още 3 часа, дами и господа. Ще ги издържим с 50% батерия. О мага. Бах ти грозния. И тогава си ходила за бъкър, бе, бичи. Нещо? Никой няма сега. Там, О, зайко, ти си се върнал ли, бе? Значи зайко е тук. Чика, къде си? Къде си бе? Ой, чиката е... Двамата са надалече. Където е зайка? О, ще ми изкара тази летия бомба. То зайка е голям читер, бе. Как се придвижи толкова бързо, бе? Бах, просто. Ръката ми вие на вратата за всичко. Мани се!
30% батерия, да ни господа, ще успеем ли да издържим, ще успеем ли? Айде! 32%. На всяка секунда пара по 1% батерия. Махнали се и махнали се. Отвори тази врата. Чика, къде ще пива ми се моли? Чика да ще станем бе другото на много хубава супа. Тя още тук. Дам, да не си тук пак да видиш. Така съм да преди сега в момента, защото както видите 4 часа. О, то... Проверяваме набързо чеката. Още си тук ли мръсник? Как ще ми изкара ангелите пак? Чека, предвиждаш ли се? Как ще се бръкна в окото? 4 часа. Напой към 5. Ана идва е по-бързо е. Ай, няма да съм да пътам се. Така. Ще се движила явно. Кухнята ли си е мръсна? Пила е. Мръсна пила е. Граматика на Макс, хора. Граматиката на Макс. Така. Чиката е притесня в момента, защото няма виждаме никъде. Така че я да светеме тук да не ми изскочи. Ми изкара ангелите, хора. Просто сърцето ми спря за секунда, така чудо и чувствено. Много близко. Ако бях направил плана, който си мислех да затворя и да изчакам да ми свърши батерията, той го пак да почна пее, ще да минем нощта, ама... Да. Еми, какво да се прави, дано да ви хареса.